Този 27 годишен мъж от Тексас на име Джордж Пикъринг в един нещастен за него ден получава масивен инсулт. Незабавно е приет в болница и поставен на апарат за поддържане на живота. Малко след това лекарите съобщават на семейството му ужасяващата новина, че Джордж е в мозъчна смърт. Според тях, нямало никаква надежда и препоръчват животоподдържащите системи да бъдат изключени. Бащата на Джордж бил толкова разстроен, че напуснал болницата. В негово отсъствие майката и братът на Джордж провели разговор с лекарите, макар и с тежко сърце, те се съгласили системите да бъдат изключени. Джордж бил включен в списъка за даряване на органи, а семейството започнало да прави погребални планове. Когато бащата се върнал в болницата по-късно същия ден и разбрал, че семейството му е взело решение да прекъсне изкуственото поддържане на живота на Джордж, изпаднал в ярост. Изтичал при лекарите и ги помолил да оставят сина му жив поне още малко. Но те казали, че няма смисъл от чакане, защото това само ще застраши живота на хората, които се нуждаят от органите му. Съкрушен, бащата се приближил до леглото на сина си, хванал ръцете му и се помолил, с последна надежда Джордж да даде някакъв знак, че не е наистина в мозъчна смърт. Но Джордж не помръдвал. Малко по-късно лекарите започнали да влизат в стаята, за да започнат процедурата по откачане от апарата. В този момент бащата рухнал. Изтичал до колата, взел пистолета си, върнал се и насочил оръжието към лекарите, заповядвайки им незабавно да напуснат стаята. Всички се оттеглили. След това бащата заключил вратата отвътре. През следващите няколко часа стоял до сина си, насочил пистолета към вратата, и не спирал да го гледа и да се моли с една единствена надежда, синът му да се събуди. Когато пристигнал екипът на специалните части, започнали да му заповядват да остави оръжието си и да се предаде. Но бащата дори не ги чувал, погледът му бил прикован в синът му. В последния миг, точно когато вратата била разбита и екипът влязал, той хванал ръката на сина си и Джордж отвърнал с силно стискане. Бащата незабавно пуснал оръжието и се предал без съпротива. Докато го поваляли на пода и му слагали белезниците, той изкрещял към лекарите: "Синът ми е добре. Върнете се, той е жив." И наистина, когато лекарите отново влезли в стаята, Джордж бил буден. Движал ръката си. Очите му били отворени. Взирал се в тях, реагирал. И с течение на времето той направил пълно възстановяване. По-късно му казали, че ако баща му не се бил намесил и не бил извоювал тези няколко допълнителни часа на апаратна поддръжка, Джордж е щял да загине. Колкото до бащата, той бил осъден на 10 месеца затвор за нападение с огнестрелно оръжие. Но и той, и цялото му семейство са убедени, че това, което той направи, напълно си заслужаваше.